Здравейте, уважаеми слушатели, аз съм Божидар и вие слушате радио Гласът на надеждата. Адресът ни е Пловдив 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. Телефонът, на който може да ни се обаждате, е 032 633 533. Днес ще ви представим темата «Идеите на ранното християнство». Пред микрофона е Ради. Религията е, може би, най-фундаменталната причина за много войни и кръвопролития. Милиони човешки същества са загинали в името на Бог, Аллах, Буда, Мохамед, Христос. Хилядолетия наред християните убиват евреите, евреите ненавиждат мюсюлманите, мюсюлманите въстават против индуизма, християни воюват с християни. Преливат реки от кръв, защото хората мислят, че така ще избавят света от злото и ще проправят пътя на мира. Пламва огънят на преследванията срещу християните от реформацията, проповядващи ясните истини на Библията. Тези гонения започват при управлението на Нерон от 55 до 68 година след Христа, приблизително по времето на Павловото мъченичество, и продължават с по-голяма или по-малка сила столетия наред. След като спират гоненията, вместо тях се появяват опасните съблазни за земно благополучие и светска слава. Стремежът е езичниците да приемат отчасти християнството, а те отхвърлят неговите съществени истини. Твърдят, че признават Исус за Божий син и вярват в смъртта и възкресението му, но не изпитват никаква нужда от покаяние и промяна на сърцето. Правейки някои отстъпки, предлагат на християните да сторят същото, за да се обединят в едно християнско вероисповедание. Немото обръщане на император Константин в началото на 4 век е посрещнато с голяма радост и под булото на праведността. Светското прониква в църквата. Привидно победено, езичеството се оказва побеждаващо. Неговият дух завладява църквата. Учението, суеверията и обичаите му навлизат във вярата и богослужението на така наречените християни. Сключен е съюз между християнството и езичеството. Езичниците заявяват за своето обръщане и се присъединяват към църквата. Но не се отказват от идолопоклонството, а само сменят старите идоли с изображения на Исус, Дева Мария и светците. В християнското богослужение постепенно се въвежда поклонение пред икони и мощи, неща, които Бог е забранил чрез втората заповед, която забранява поклонението на идоли. Всичко това има човешки, а не божествен характер. През първите векове истинската събота се пази от всички християни. В началото на 4 век император Константин издава декрет, с който обявява неделята за общонароден празник в цялата Римска империя. Една идея, навлязла в християнството, е промяната на деня за поклонение от събота в неделя, и тя не се ползва с авторитета на свещеното писание. Църквата в Рим, съставена в по-голямата си част от вярващи езичници, се отклонява към поклонение в неделя. Защо?
Тези, които се отклоняват от поклонението в седмия ден, избират неделята, а не друг ден на седмицата. Главната причина е, че Христос възкръсва в неделя. В действителност се твърди, че Той е упълномощил поклонението в този ден. Но колкото и странно да изглежда, нито един писател от 2 и 3 век никога не е цитирал нито един библейски текст, с който да докаже правото за съблюдаване на неделята. Нито Върнава, нито Игнатий, нито Юстин, нито Ириней, нито Тертулян, нито Климент от Рим, нито Ориген, нито Киприан, нито който и да било автор, живял около времето на Исус, е знаел за някакво такова наставление от Христос или някоя част на Библията. Джон О'Брайан идва до следното неоспоримо заключение. След като събота, а не неделя, е точно определеният от Библията ден, помни съботния ден да го освещаваш, не е ли странно, че не католиците, които изповядват, че са приели своята вяра направо от Библията, а не от църквата, пазят неделята вместо съботата? Доктрини, не според писанията, основани на предания, безмилостно преследване на несъгласните, поквара и духовен упадък на голяма част от духовенството, това са някои от главните фактори, станали причина хората да отправят зов за реформа в рамките на установената църква. Едно от основните учения на Римската църква утвърждава папата като видим глава на църквата. Вярата в Христос, истинската канара на спасението, е пренесена върху папата. Вместо да се уповава на Божия Син, който дарява прощение на греховете и вечно спасение, народът отправя взор към папата, свещениците и прелатите, с които той споделя греховете си. Това учение за върховна папска власт в ранното християнство е в противоречие с учението на свещеното писание, където е записано «На Господа твоя Бог да се кланяш и само Нему да служиш». Евангелието е изгубено като истинския критерий, а формите на религията се умножават. Изнурителни и дълги поклоннически пътувания, налагане на наказания, поклонения пред мощи, издигане на църкви, параклиси, ултари, големи дарения за църквата и много други изисквания и идеи са предявявани на хората, за да се смекчи Божият гняв и да се изпроси благоразположението на Бога. Бог е уподобяван на хората, които се гневят за дреболии и се търси начин да бъде умилостивен с дарове и наказания, налагани на каещия се грешник. Основен постулат на ученията, които коментираме, е вярата в естественото безсмъртие на човека и неговото съзнателно състояние след смъртта. От тук възниква и лъжеучението за вечните мъки, което рано влиза в папските символи на вярата. Така бе подготвен пътя за навлизането на друга езическа идея, наречена от Рим чистилище, която вдъхва страх у лековерната тълпа. Тази заблуда разкрива, че мястото на мъченията, където попадат душите, незаслужаващи вечна гибел, и където след съответно наказание те се очистват, за да отидат след това на небето, съществува и е угодно на Бога. Това учение твърди, че давайки пари на църквата, хората се освобождават от греховете и могат да спасят душите на мъртвите си близки, които горят в мъчителни пламъци. Така Рим се обогатява и тъне в разкош, като претендира да замести онзи, който нямаше къде глава да подслони. Не само народът не познаваше свещените писания, но и свещениците не се ориентираха в тях. Отстранявайки Божия закон като мерило за правда, те се ползваха с безгранична власт и бяха необуздани в порочния си начин на живот. Столетия наред Европа не направи никакъв прогрес в областта на науката, изкуството и общественото развитие. Християнството бе поразено от нравствена и духовна парализа.
Идеите на ранното християнство заемат важно място в философското развитие. Противно на античното многобожие, с появата и разпространението на християнския мироглед възниква идеята за единния Бог. Още Старият завет свидетелства за божествената същност в единствено число. Бог не просто е подредил света, Той е Негов създател. Същевременно самият акт на творчество е вече израз на някаква любов, оттук и увереността, че Бог не е тиранин, а милостив баща и справедлив съдник. Поради тази свръхсила и първоначалният замисъл на добрата воля на Бога, още ранните християнски мислители поставят проблема за злото в света. Темата за злото и нейната интерпретация става водораздел между светогледа на античността и ранното християнство. Докато за античните мислители то се свързва с отдалеченост от извора на всичко съществуващо, за църковните отци на християнството злото е наказание или изопаченост на заложената цел. В сянката на неоплатонизма обаче причината за покварата на изначалното добро се схваща като натрупване на множество налични дефекти. Създава се впечатление, че злото е необходим елемент от света или че то има място дори в замисъла на Твореца. Това тълкуване решително се отхвърля от свети Августин, който вижда злото в изключителното деяние на човека. Злото влиза в света не по замисъл на Бога, а против него и поради злоупотребата на човека с най-големия му дар – свободната воля. Идеите на ранното християнство заемат също и ръководещо значение в философското развитие. Августин поставя проблема за злото. Грехопадението на човека идва в резултат на престъпването на Божия закон и още много други проблеми излизат на преден план в философията. Интерес представлява и проблемът за отношението на християнството към държавата и господстващата власт. С превръщането на християнството в държавна религия, нещата се променят, което кара някои да приписват на християнството историческа конюнктурност и функция на оправдателен механизъм за наличното господство. Скъпи приятели, вие слушате Световното адвентно радио Гласът на надеждата. Припомням ви телефона ни 032-633-533. А онези от вас, които желаят, могат да се свържат с нас и чрез Фейсбук. Търсете ни като Адвентно радио България, списано на кирилица. Програмата ни продължава. Някои по-късни представители на ранното християнство са Мартин Лутер, Джон Уиклиф, Ян Хус, Иероним и Лайтимър и много други. Те поддържат великия принцип за непогрешимия авторитет на свещеното писание като правило за вяра и живот. Библията е техният авторитет и чрез ученията и те изпитват всички останали учения. Утрината звезда на реформацията се появява в Англия през 14 век. Джон Уиклиф е вестителят на реформа не само за Англия, но и за цялото християнство. Въпреки, че Библията е изпълнена с предупреждения срещу фалшиви учители, все пак има много хора, готови да поверят душите си на грижата на духовенството. Днес, например, хиляди изповядват, че са религиозни, но не могат да посочат никакво друго основание за вярата си, освен че така са били научени от своите предци.
Те не обръщат почти никакво внимание на ученията на Спасителя и се доверяват неограничено на думите на поповете и проповедниците. Но дали тези са непогрешими? Истината и почитането на Бога са неотделими едно от друго. Щом имаме Библията в ръка, не е възможно да почитаме Бога с погрешни възгледи. Много хора твърдят, че няма значение в какво вярва човек, стига само животът му да е праведен. Но животът се оформи от вярата. Идеите на християнството се въплащават не само в философската наука, но те излизат на преден план в живота като цяло. Множество теории, опитващи се да обяснят Бога, и многото аргументи за и против Неговото съществуване показват, че човешката мъдрост не може да проникне в Божествената. Опитът да се изучи Бог на базата само на човешката мъдрост е подобен на изследване на съзвездията с увеличително стъкло. Познавайки трудното положение, в което се намира човекът, Бог в своята любов и състрадание ни подава ръка чрез Библията. Тя ни разкрива, че християнството не е история на търсенето на Бога от страна на човека, а е продукт на Божието откровение за самия Него и за Неговите цели към човека. Това себеразкриване цели да сложи мост над пропаста между един бунтовен свят и един любящ Бог. Не съществува доказателство, че Бог е постановил някои да бъдат загубени, а други спасени. Такова постановление би отрекло Голгота като символ на спасението, където Исус действително умря за всички. Стихът, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, означава, че всеки може да бъде спасен. Така че свободната воля на човека е определяща за неговата лична съдба и това проличава от факта, че Бог постоянно представя последиците от покорността и непослушанието спрямо неговите изисквания. Според интерпретацията на Августин, законът ни е даден от Бога, за да ни демонстрира грехът. Той ни показва нашето истинско болно състояние, но не ни лекува. При истинската спасителна вяра има упование в Бога, което идва в резултат от доверието ни в великата изкупителна жертва, направена от Божия Син на Голгота. Оправданият християнин осъзнава, че единствената му надежда и единственият му избавител е Христос. Грешникът започва да вижда Исус на Голготския кръст, да умира заради Него. Жертвата на Христос е напълно достатъчна. Той е този, който спасява, а не закона, както казва и Августин. Ранното християнство в епохата на реформацията играе основна роля в обществото. Хиляди християни стават протестанти, приемащи учението на Библията за второто идване на Исус и Небесния съд, който се провежда в момента на небето. Чиста и семпла беше набожността на тези христови последователи. Принципите на истината им бяха по-скъпи от къщи, земи, приятели, роднини, дори от самия живот. Те сериозно се стремяха да запечатат тези принципи в сърцата на своите деца. Още от най-рано детство ги запознаваха с писанията и ги учеха да пазят свято изискванията на Божия закон. Тогава преписите на Библията бяха малко, затова нейните скъпоценни думи се учеха на изуст. Мислите за Бога бяха свързани както с величествените природни картини, така и с скромните благословения на ежедневния живот. Родителите обичаха децата си по твърде мъдър начин, за да ги свикват на себеугодничество. От най-ранно детство децата бяха възпитавани да понасят трудности, да бъдат послушни в същото време, да мислят и да действат самостоятелно. Още от много малки, те бяха учени да бъдат предпазливи в говора си и да разбират мъдростта на мълчанието.
Всяко парче обработваема земя между планините се култивираше грижливо. Долините и запустелите склонове бяха направени плодородни. Този процес бе труден и уморителен, но бе здравословен и беше точно това, от което се нуждае човек в своето паднало състояние. Това бе училището, предвидяно от Бога за обучението и развитието на грешниците. В своята чистота и простота, църквите на протестантите, където се появява и Джон Уиклиф, приличат на църквата от апостолско време. Те отхвърлят върховенството на папата и прелатите и държат Библията като единствен, върховен и непогрешим авторитет. Така идеите на това християнство навлизат в умовете и сърцата на хората. Учението, че добри дела могат да изкупят престъпването на Божия закон, те смятат за лъжа. Упованието на човешка заслуга отклонява погледа от безкрайната Христова любов. Това е тяхното мнение по този въпрос. Христос умря като жертва за човека, защото падналият човешки род не можеше да направи нищо, за да се препоръча на Бога. Уверението в любовта на един Спасител изглеждаше нещо твърде велико за разбиране, като се поставяше в философската концепция за християнството като начин на живот, а не като просто една теория. Така Божието Слово бе разтварено и четено в тайни места. Тъй голямо бе удивлението и възхищението на слушателите, че вестителят на милостта често пъти биваше принуждаван да чете без да спира, докато умът схване спасителните вести. Често се изговаряха думи като тези: наистина ли Бог ще ме приеме? Ще се усмихне ли над мен? Дали ще ми прости? Тогава се прочиташе отговорът: дойдете при мен, всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Но съществува разлика между оправданието на кръста и оправданието чрез вяра. Оправданието на кръста е общ промисъл за спасителна сила, която трябва да бъде приета чрез вяра, преди да стане оправдание чрез вяра. А с други думи, трябва да има вяра от страна на човека, който бива оправдан. Следователно, само които вярват в Исус ще бъдат оправдани, макар че кръстът се предлага за всички чрез кръвта му посредством вяра. Тази идея на християнския светоглед днес е широко разпространена и тя хвърля по-ярка светлина върху страниците на Библията. Тогава се поставя въпроса за прощението в философската наука. Истина ли е, че прощението повлиява Бог, за да няма Той нищо против нас? Това решително не е вярно. Прощението не променя Божието отношение към нас. То променя нашето отношение към Него. Бог няма нужда да се променя. Той никога не е грешил. Човекът е този, който трябва да се промени. От тук следва и заключението за ученията на Библията, проповядвани от християнството, които са валидни и днес. Скъпи приятели, вие сте на вълните на радио Гласът на надежда. Може да ни пишете на нашия имейл адрес awr@abv.bg, а също така и да ни слушате в интернет. Първият сайт е awr.org, а вторият awr.sdabg.org.
Уважаеми слушатели, вие бяхте с радио Гъсът на надеждата. Припомним ви нашия адрес. Пловдив 4000, улица Антим, първи номер 22, звукозаписно студио. Слушайте нашите разнообразни програми всеки ден на същата честота. До чуване!